Open this. Айде. Hello. Сега отиваме и до ей този път за видео. Baby. Испанската империя. Здравейте, приятели! Добре дошли в новия влог. Отиваме в Несеба. И сега сме тук спомена до гарата. това. Взехме, взехме такива. И аз взех такова. Я И вода. дръж, я и така дръж. Пъгам ти го ками в Сега случай турбата. да не стане зелено светофар. А, да. Няма много, че бъде. Айде сега. Аз си го пъх. Давай. Я. И... Ау. Open this. Айде. О, айде, зелено е. Хора, Хората взели ще ни гледат. вкусно е. Не мога да го отворя. Чакайте аз. Айде, бърче червено. И аз бе. Хора, зеленото. Аре бе. Я, да не. Шундро. Това е Шундро, да вижи се бе. Не знам дали не чувате, но сега чай да се го сложа. Я, дай да Я. го пробвай. Пробвай. Пробвай, давай. Cheers. Я да пробвам? Става. Може да пробвам. Да. Да, вкусно е. Ей това. Я. Я, давай. Я да пробваме. Вкусно е. Я дай моето да си отворя. Чайте сега да си сложа микрофона. Дай хората да ти Добре, да си отворя моето. Айде, отваряме. Мига. ще бодно шишето. Я. И чакаме да тръгне. Да. Вече стигнахме. И сега ще трябва да вървим още около 20 минути, за да стигнем до Стария град. Защото ние сме в Стария, не в Новия. И сега ще има топек. Еми, Нищо. всеки бавно ще стигнем. Ага. Така, колко ще трябва да обяд. По-малко ще разходим сигурно. Да, имаме такова. Имаме баница. От бабата на Шурто. И да. Вече за закуска имаме храна, макар че ви закусвате. Хора, ние седнахме тук да си починем. Часът е... Опа. 12:02. Часът е 12 часа и ние може много да ядем. Вие гладни ли сега? Чайто на Шуре? Не много. Въобще. Ами, аз съм малко гладна, ама на теб какво ти седе? Фалафели. Фалафели не следат, приятели. Сега сме тук. Аз гледах в Google, мисля, че няма. Някъде не знам къде. Ма аз още не съм гладна, пичо. Да, и аз съм гладна. Да, аз не съм много гладна, по принцип. Не знам, ще видим какво ще правим после, защото той сега е 12 часа, ние не знам какво ще обядваме. Идват хора. Вижте от престолник на Север. Доволна ли си от... Да. Колко рейсваш? Между хора има Е, много, 10. има много някакви рандом магазинчета. Всякакви. 9 от 10, защото са за 10 от 10. Ми да, тук малко няма толкова скрити кътчета, които можеш да се седиш. Да, между има много хора. Сега всеки те гледа примерно и си седи. Магазините са много готини, има някакви супер рандъм неща. Те от- Вижте, сега бяха... Ягодци, чай, аз. Те ягодци. Кое? Колко ти е експириенса до сега? Да. От 1 до 10. На те мъчи, на мен така ми се бяха кум. Ма, да. И така, сега тук ще си поседим малко, има хубаво на сянка. Я. И Хора, ние сега тук ще седим. Я! Hello! Hello! какво да ви говорим? Да, скучно ни е хора, някакво да правим вече. Да. Хора, след един месец сме на училище. О май гад. Трябва да ходим back to school. Шопинг. О, да, Шуре! между другото. Виктор, навили се! Да, май. Еми, ние ще трябва да ходим. Ебра. Ми, ние трябва да ходим. Това е моя разпора. Да. Ние, между другото, очаквайте пак school шопинг. Ще има. Да, между другото. Да. Не, между другото, ако искаш, може да ти си ние да идем. И да направим видео. И хубаво. Ама то няма нищо в мола, бе. Не, няма да може да идем да идем там. Книжарци. Orange School supplies, бе. Да, точно. Ами аз ще взема, какво ще взема, какво ще изправя. И ще отнема се. Ние трябва да вземем нови journals. Белезници. Ама аз искам такъв аз да си пиша, не да ми е написано. Да, бе, ясно. Да, бе. Да, хора, ще коментарите някакви дневници, защото кое нищо няма. Ама такова. И аз искам обаче да има и на точки, да има листове, които са на точки, които са на чертички, които са празни, за да може да рисувам, да пиша, да си правя какво си. Да, сега. Аз искам да е по-кодот. Ма отвън корицата. Но искам да има и такова, да има дебели листове, за да може да се рисува с водни губи. Ами аз пък моя искам да е страйт. И също така да има само да има на точки и да има листове. Къде ще го вземеш това нещо, бе, нига? Между другото, не е в Orange, в библиотеката има много. Може да си ги поръчаш. Да, между другото, ние Да има. време някакви там сайтове има, може да само си направиш дизайн. Я. Което е мега яко. Но ми харесва хората и микрофони са много. Да, мега сме. Ще 10 хора скоро ще си купуваме камера. Кога скоро другата година?
И да. Хора. Шуре, ако това Вокъл ще ще сложим тему хубаво, който ще трябва да е скоро. Да, хора, почваме ми се нещата тему. Хора, почваме ми се нещата Бранди Малвел. Също се ще направим по-там. Ау, дядо. Идат хора. Слей. Я. Ние сме си седнали, легнали на пейка. Да, седим си. Ще отговори дядо си. Да. Не може. Да, хора, шафите много хубаво бе. Също така трябва да ходим. То нашето чето, понеже има униформи. И ние само си пазаруваме само с долни. Хора, има много магазини. Има всякакви дрехи неща. Много. Хора, ще пробваме лукума. Я, дръж сега да го отварям. Дръж ми това. Да, СМР. Ще го отворя. Ми, отвори фолиото. Там е по-забавен. Ей! Ще пробваме хора лукум с кокос. Кокосови стръготини. О май гад, няма да пеня. Да. От всички видове. Добре, после ще може да се го преберем. Аре от тук първо. Добре, да. Че ще го кажа на хората. Да. Аз ще пробвам само малка част от някой. Значи хора, първо ще пробваме ето това. Може да пробвам малко от зеленко. Да. Само. Мъничко. Айде. Cheers! Това е снар, хора. Сек. Слагай микрофона тук. Май. Това е какво? Не ми се ве. Кое е следващото? Добре. Хора, сега ще пробваме ето това. Айде, чирс. Това май е по-такова. Май ще е с вкус. Ей това. Май е вкус. Чирс. Това с какво е? Тео? Кое да трайна? Кое не е? Ей, това червеното. Едното лауго. Ей, хора, сега ще пробваме и това. Cheers. Пробвай това, Тея. Cheers. Ще се удъвча. Това с какво е? Ягода. Елда. Ягода. Много е хубаво. Ей, това ме много харесва. Последното. Последното е с зелено. Cheers. Това малко да взем. Аз не влизам и клас. Това не е моето. Зеленото е гадно. Да, зеленото е много гадно. Само зеленко. Ей, това не е хубаво. Шуре, пробвай това бялото, вкусно е. Ми хора, това е трайон хула. Това е вкусно. Да, това е много хубаво. Може да оставим на базови, не бъчови. А пробвай това също е много вкусно. Взима го ябълка, ще ми заколите, нали? Да. Като цял, гайс. Бяха Общо хубави. им давам 8 на всичките заедно. Да, и аз. Бяха хубави. Може да оставим малко на Войчови и на баба ви. Да. Еми, гайс, това е. Сега тук ще седим на сянка. Аз ще се седна на земята. И така. Хора, ние се прибрахме и се починахме малко. Сега пак изяваме и отиваме след ходим. Хора, сега отиваме в един магазин, защото се доядоха пуганки или някакви там начоси или нещо такова. И си вземем нещо за хапане.
И се разходим. Хора, онзи биомагазин не работеше. И сега отиваме и до ей този път за него. Да. Взе си такива за купане и... Близак. Има лицата ми да слушам. Да, бе. Значи хора си взех чип с киноа и чия и е страшно вкусно. Ами гай, сега си взех представи. Хора, влязохме в още един магазин и взехме ето тези. Аз взех орезерки и ето това смути. Аз взех такива. Да. И сега пробват тях. И гърам, хора. Елате да излезем тук малко. Вижте го, хора, прижа леко място. Гайс, вижте да излезем. О май гад. Айде. Мисля, че са по-големи, Чай. Вътре има някакъв крем. Да, някакъв Девет. 95. 8. Малко тежко за да Да. О май гад. Ние ще си купай. Ей, след това остава там. О май гад. Мане, много сладки. Бейби. Ние сега се прибираме. Я, Ливия, здравейте. Ей, хора, ние до сега бяхме тук на игрището. И след малко ще тръгваме. Да. И да. благодарим Това ти, си че гледахте. Бога. Да. Надявам се да ви е харесал. Да. И очаквайте още много. Чао!